О, слънце, изгрей! О, зора, разбий тъмнината! Дай начало на нов ден и се приготви за ново утро с звънтящ глас. В една таинствена страна на изток, в края на земята, където утрото започва със светлината на надеждата. Божията църква, Святият град, озарява целия свят. Централният офис на Божията църква се намира в центъра на Бунданг, Корея. Това място стои високо като светлината, която озарява света. Също и днес пулсът на благовестието бие без почивка в сърцето на Божията църква. Божията църква се намира във всяка част на Корея. Над 400 църкви в Корея предизвикват възхищение заради привлекателния си и добре поддържан външен вид. Членовете на Божията църква служат като добър пример в своите общности, като се ангажират с добри дела и са съпричастни с радостите и скърбите на своите съседи. Музикалният отдел на Божията църква произвежда нови песни с небесни и красиви мелодии, които отекват като всеобщ език. И те биват споделени със света чрез искрени и страстни изпълнения на оркестъра Месия. Трогателните моменти на единство чрез нови песни са заснети във видеоклипове и споделени с всяка Божия църква по света. Видеоотделът на Божията църква е установил система, използвайки оборудване за предаване на живо и заснемане. Те управляват всички аспекти на процеса на видеопродукция, което им позволява свободно да произвеждат широка гама от видеоклипове. Отделът за публикации превежда и издава всички публикации на езици от целия свят и разпространява любовта на Бог Елохим до всяко кътче на света. Сгради за настаняване в европейски стил бяха построени за членовете, идващи от чужбина. Те осигуряват уютно място за отсядане, подобно на комфорта на майчина прегръдка. За чуждестранни членове, посещаващи Корея за изучаване на Библията от различни страни.
В теологичната семинария, предназначена да олицетворява величествения образ на бащата, се осигурява обучение за целия пасторски екип. Пасторският екип на Божията църква непрестанно разсъждава върху действията си и прилежно изучава Библията, стремейки се да не стават самодоволни. След 4-годишно обучение, те отиват в чужбина да проповядват благовестието всяка година. Това е международна организация, която обучава цивилни дипломати. Институтът за обучение Джунисън, вдъхновен от величествения дух на бащата, прегръща от все сърце ученията на благовестието. Институтът за обучение Донгбек, разположен в близост до централния офис, се превръща в нов център за благовестието, грижейки се за обучение на членове от чужбина, и тези в района на столицата. Институтът за обучение Елохим се намира в красивия планински регион Йонгдонг и изглежда като орел, предпазващ яйцата си с криле. Този институт се занимава с преподаването на Библията и представянето на Корея на чуждестранните членове, като работи съвместно с Института за обучение Окчон Гуенткъм. Институтът за обучение Гуенткъм се намира в Окчон, известен като родния град на изкуствата. Този институт е признат за отличните си съоръжения в Корея, позволяващи му да бъде домакин на големи събития с повече от 15 000 посетители. Той се превръща в забележителност в Корея и по света чрез посещенията на чуждестранни членове и разширява репутацията си по света съвместно с Божията църква. Християнството е в упадък в някои западни страни, включително САЩ. Обаче Божията църква расте, особено в привличането на хора, които се интересуват от изучаването на Библията. Започвайки с ранните дни на църквата в Лос-Анджелис, благовестието се разпространило из САЩ само за няколко кратки години. Това демонстрира единството на американското общество в рамките на Божията църква. Факелът на благовестието от Северна Америка бързо се разпространи и с Южна Америка. Ентусиазираното и забележително въздействие на благовестието бързо се разпространява в Азия, Африка, Европа и Океания.
Чуждестранните членове с сияйни усмивки изразяват сърдечно радостта си, идваща от истината на Новия Завет. Те летят до Корея, за да посетят Святата земя, където се намира Духовната майка, да изучават Библията и да научат благовестието на Новия Завет. Започвайки от 2001 година насам, броят на чуждестранните членове, посещаващи Корея, постоянно и значително нараства. Всички чуждестранни членове казват, че най-голямото им желание е да посетят Корея. За тях Корея е наистина желана страна и майчината страна, която те копнеят да видят. Те желаят да изпитат всичко, което произлиза от страната на майката – Корея. Божията църква озарява светлината на истината и озарява бъдещето на света. The reality of this Jerusalem is our Heavenly Mother. Actually, this is the place where our Heavenly Mother dwells, the land of prophecy. So I came here to receive the water of life that you can only receive here in Korea from God the Mother. Ici, plus précisément pour davantage mieux comprendre, afin que je puisse répandre la parole de Dieu en France, dans mon pays, et en Europe où il y a une sécheresse spirituelle. I had always thought that there was a contradiction between science and the Bible. But when I came to Church of God, I was shown that the whole Bible is filled with prophecies. And these prophecies have come true 100%. I've seen things in the Bible that could never be written by men. This can only come from God. The Bible is fact. The Bible is absolutely true. You know, even since I was a child, I was wished as God the Mother. And only the church teaches the profound truth of our Heavenly Mother. Наша мать, Высший Иерусалим, это истинная мать, согласно всех пророчеств Библии. Я уверовала в это. I don't think there's words to describe the grace of Mother, but it's only really coming to Korea and meeting Heavenly Mother that I truly understand that the love that is there, that she gives out to everybody. Antes de estar en el Evangelio, ciertamente yo antes tenía otro carácter. Ahora, ya siendo hijo de Dios, y ya que nos refinamos en Sion, definitivamente hay cambio drástico en nuestra persona, en nuestra personalidad, en nuestro carácter. Eso es bastante notorio en las personas porque se sorprenden cómo puede haber tanto cambio en una persona. I think we're all part of a complete family. We have a father and a mother, and that makes the Church of God special. The Church of God is alive. Божията църква е тук днес, защото майката винаги е давала на членовете своите учения с любов. Ученията на майката насърчават членовете да обичат ближните си като себе си и да гледат на света с топло сърце.
Водени от майчината любов, членовете на Божията църква показват уважение към възрастните и любов към ближните си, играейки ролята на положително влияние в света. Ученията на майката, дълбоко вкоренени в сърцето на всеки член, са като духовна храна и напътствия, които не само разкрасяват църквата, но също укрепват душите на нейните членове. Aquí en el Perú necesitamos más voluntarios y ustedes son un buen ejemplo. Y gracias por responder como una iglesia bien organizada, con una linda misión. Muchas gracias. Heavenly Mother, you are a great inspiration to so many people around the world. That the greatest strength of all, the greatest gift that we can give is love to one another. And that you have inspired this is a great gift to give to us as well. And I thank you. If all the young people in the world were like these Church of God volunteers, we'd have no problems. Thank you. Членовете на Божията църква имат състрадателни сърца, които се грижат както за радостите, така и за скърбите, било те значителни или малки в тяхната нация. Техните действия оказаха положително въздействие върху чуждестранните членове и вдъхновиха света. Estoy muy agradecida con todos los hermanos de la Iglesia de Dios por el ánimo, por el trabajo y por el apoyo que nos han dado para limpiar el desastre que ha causado el Hualco. More kids were like you guys. I'm serious. This would be a wonderful place, wouldn't it? Thank you. Тъй като майката винаги дава пример, поемайки инициативата във всяка доброволческа дейност, членовете на Божията църква се опитват да разпространяват Божията любов не само на думи, а и чрез своите дела.
the Church of God believes in God the Father and God the Mother in the Bible and keeps the new covenant truth established by Jesus Christ. So I am very impressed with your global network and your enthusiasm and your focus on action now. You reassure the world that the future is going to be brighter and better in your hands. Точно като рамо, на което да се облегнем, когато времената са трудни, Божията църква остана до опечалените семейства, пострадали от трагедията в метрото в Тегу. Те също работиха като поддръжници на азиатските игри през 2002 година, игрите в ЕСПИК през 2002 година и на лятната универсиада през 2003 година. Божията църква дава най-доброто от себе си, за да сподели любовта си с обществото и да вдъхнови целия свят. 하나님 교회, 특히 그런 스포터죠. 그런 역할이 가장 두드러졌고, 이거야말로 만약 세계 스포츠사의 새로운 장을 만드는 문화를 바꾸는 그런 참 현장이다. 세계가 대구 스포츠사에 박수를 보내고 있어요. 정말 감사하고 자랑스럽습니다. That it was just like an Olympic Games. I don't see that much cheering and that much spectator excitement except in Korea. So great. I can't imagine what this would be like without the supporters here. I was getting every day more impressed about the support all the teams are getting here. And it's really, I'm at a lot of our World Cups, of course, and what I see here is very unique, and I'm very happy to see that because the supporters here, they support all the teams, not only Team Korea. Правителството призна отдадеността на Божията църква към обществото. През 2015 година те бяха наградени с президентска групова грамота, а през 2003 година получиха президентска грамота. През 2004 година те бяха удостоени с медал за заслуги заедно с различни други значими и второстепенни награди. Това бе резултатът от следването на ученията на майката и прилагането им на дело.
За малко повече от 60 години, Божията църква е постигнала този забележителен растеж. Според пророчеството на Библията, Божията църква, която е започнала в Корея, в краищата на земята на изток, е отворила портата на благовестието чрез Христа Ансангхонг през 1948 година. Прекрасна Корея. Невероятна Божия църква. Светът ликува и аплодира с купнеж по Божията църква. Корея, новата люлка на благовестието, и Божията църква, новата свята земя на благовестието. Сега стъпките на света се насочват към Божията църква. О, слънце, изгрей! О, зора, разбий тъмнината! Дай начало на нов ден и се приготви за ново утро с звънтящ глас. В източната страна на края на земята, където започва утрото, Божията църква, Севятият град, осветява целия свят.